Гледате дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е господин Тома Петров Ушев, редактор в платформата Консерватор. Здравейте, господин Петров. Здравейте. Така, в първата част на предаването днес говорихме с политолога професор Лиляна Стефанова за шока ужас и ужас Пеевски с награда от Украйна, маневрите в партийния дом за служебен премиер и председател на Народното събрание, мераците на Радев и кой ще ги обслужи най-добре. С вас сега предлагам да погледнем нещата малко по-глобално и да си поговорим за истината, която само тук в това предаване хората ще чуят и още стотина други места. Загниваща Америка загива. Ами тя Америка загнива от поне от 50 години, според някой пък от 100, но както виждаме още си стои начело на световната политика. Имаше един вид на времето, като го казахте това. Беше от поредицата Златната решетка. Тя идваха от Съветска съюз към нас. Мисля, че и този дойде от там, но там беше, нали, някакви художници поръчали да нарисуват емблемите на капитализма и на социализма, графически да направят лого някакъв. И те рисуват капитализма като една голяма мушмова, нали, така, бъде, презряла. А социализма е едно прекрасно голо амурче, нали, със лъкшето, знаете как се рисуват амурчета. И ги питат това какво е. И не можеш мога да казва и капитализма. Гнило, ама сладко. А това амурчето защо? Еми, това е социализма. Гол и бос, обаче въоръжен до зъби. Да, добра шега. И бих допълнил нещо, което не съществуващо в реалността. Да. Но като горе го и няма в реалността. Сега, ние знаем, че американският долар, това са и непрости хартийки, които те ги печатат. И общо взето е нещо много лошо. То, впрочем, всяка фиатна валута, в крайна сметка, се крепи на доверие, на доверието на хората, на тези, които я използват към нея. Но в тая връзка, колеги, има една хубава съветска карикатура от 50-те или 60-те години на 60-те, май мисля, на миналия век. Значи, прекрасната руса дама с сърпа и петолъчката, която с мотор, нали, надминава този велосипед, казва: пастърни се, удръпни се, за да мога да мина аз. И там пише как долара натиска на всичките педали, в педал в буквален смисъл на думата, но няма да успее да добави скорост и няма да може да избяга от съветската рубла. На голямото колело е долара, а на малкото колелце е британския паунд. Ами, то проблема тук е, че не че някой може да замени долара, а че самите жители на планетата Земя не искат това да се случи, тъй като доларът е едно, нали, първо, това, което се случва в Америка като икономика, като доверие в системата. Но от друга страна, доларът е доверието, което дават не американците на тази валута, включително правителствата по света, които издават облигации в долари, нали, поемат задължения в долари, включително и международния туризъм, който туристите винаги, когато ходят на непознато място, особено ако е далеч от Европа, предпочитат долар. Никой за момента не разплаща международно в рубли, така че това било някаква закачка от пропагандата на Съветския съюз. Закачката. Тая пропаганда си вървеше редовно. Аз не случайно казвам, че е 50-те или началото на 60-те години, защото това е преди повече от 70 години. Както и да е, тъй като обаче едни процеси в Америка, или по-точно Съединените американски щати, защото Америка е доста по-широко понятие, които отново дават повод на редица наблюдатели и на доста меракли да казват: ето на Америка загива. И сега това го чуваме, тя е загнила и загива. Това го чуваме не само от старите, нали, марксисти, комунисти и прочие. Чуваме го вече от нови, нали, либерали, защото тези американски реднеци, реднек е червен врат, нали? Да, че работят на полето. Да, бе, на полето или в фабрика, или на строежа, естествено изгарят им върховете и така.
тези реднеци, нали, съсипаха Америка, избраха този оранжев клон за президент и значи Америка вече край. Свърши се едни читати. Ами те, ако се е съсипали Америка, пък техните предци преди това се основали. Се основали върху някакви конкретни принципи, ценности, институции и общо взето се движи в една насока да се опазват тези фундаменти, върху които е основана американската държава. И мисля, че реднеците най-добре от всички пък ги познават тия неща, защото те са, нали, и физически, и духовни наследници на основателите на Америка. А сега пък дали са съсипали Америка, аз мисля, че това е някаква крайно оптимистична оценка от страна на някакъв... Също вярно е, че в момента сме свидетели на най-тежката криза в Съединените щати, откакто те съществуват. А Америка е страна, в която демократичната система там винаги е предполагала големи кризи, големи сблъсъци на население. Ако погледнем в историята, най-големият сблъсък, който имал до момента, е севера срещу юга в гражданската война. Така че, може би сега кризата е тежка, но със сигурност не е толкова тежка. А отделно пък на изминалите вече избори видяхме, че американският народ малко или много се обедини около фигурата на Доналд Тръмп като президент и даде и доверие на републиканската партия и в Конгреса, така че... Абе, 49 на 50, но не е чак обединение. Но то винаги е било така или почти винаги. Рядко някой президент демократ или президент републиканец е печелил над 60% и тотална доминация. Те са обикновено там с... Винаги са така с лек превес, но пък за техните стандарти е нали, да се печели едновременно и президентския пост и Конгреса една партия си е несъмнено гласуване на доверие. Не е... Американското общество не е разделено между... Ако изключим обаче гражданската война, били ли сме свидетели на други подобни кризи в миналото на Съединените щати? Ами, това, което ми хрумва сега е, да кажем, покрай избирането на Рейган, той също е бил стрелян, нали, на няколко пъти. Имало е кампания срещу него. Макар Тръмп и Рейган да са доста различни като кандидати и като персонажи, има някакви неща, които ги обединяват и в този случай и двамата идват в едно тежко време за Америка, в което трябва да се утвърди принципа на дори ако щете на капитализма и двамата са имали много недоброжелатели, така че 80-те години са били много динамични за Америка. Даже ако сега върнем часовника, нали, малцина от нашите зрители, може би знаят, че по времето на Рейган Америка е не по-малко изнервена от това, което е в момента. Там копаят се бункери от населението, за да се справят психологически някакси с тая заплаха от ядрената война, каквато има и в момента. В същото време пак има някакви, така да се каже, издънки в поп-културата, които да доминират публичния наратив. Така че от перспективата на времето нещата може би не са чак толкова по-различни. Да, бе, сега ме напомнихте. Всъщност Рейган идва след слаби президенти преди него. Единият, нали, след оставката на Никсън, Форд довърши мандата, след това беше Картер. Хубав, усмихнат човек, опитен политик, но го смятаха за много слаб президент. Но това стана, вижте, в какъв период. Загубата на войната във Виетнам, огромният скандал 79-80-та година, Иран, контри и неуспешният опит за спасяване на заложниците в Американското посолство в Техаран. Тоест, на фона на външно-политически такива трусове, заплахи с ядерна война. Точно така, да. Като че ли не е било по-спокойно. Аз съм живял в този период, макар да съм ги чел от нашите вестници. Тогава и малко, нали, там Свободна Европа и Гласа на Америка, което можем да чуя. Но да. Добре, да, обаче има нещо друго. Тогава Съединените щати бяха безспорно най-големият индустриален лидер на света. Не само технологичен, но индустриален. Те произвеждаха само Съединените щати повече, отколкото целият социалистически блок, дори да вкараме вътре Китай. Да говоря като индустрия. Сега обаче ситуацията е друга. Сега Китай е индустриалният лидер.
Не говоря като брутен вътрешен продукт, но като индустриална продукция Китай е на първо място и това вече и американците не спорят. Ами това е следствие от няколко неща. То още от 80-те години има една вълна американската икономика да се насочва, нали, първо към японския пазар, въобще към Азия. Но 90-те години, когато е всъщност ерата на Клинтън, на Бил Клинтън, той и екипът около него им хрумва някаква такава концепция Америка да се деиндустриализира и да останат само бели якички служители в офиси от сферата на услугите, нали, така, лек труд. Тогава това е на фона на факта, че Америка е спечелила студената война, на фона на някаква глобализация, която почва така оптимистично за някой да се случва. И от тогава до днес тази идея е в част от платформата на Демократическата партия, вследствие на което Америка, нали, както и вие споменахте, се деиндустриализира. Ама те републиканци водят тази политика. Дайте сега... И републиканци също, да, но происходът е демократически. От Демократическата партия. Сега това, което е едно от основните неща в платформата на Доналд Тръмп е, че той иска да реиндустриализира обратно Америка, и за което дори бива посрещан с надсмиване от страна на някои така разбирачи, да ги наречем. Сложна е ситуацията, но аз вярвам, че ако се направят някакви стъпки в тази посока, не е невъзможно и да се обърне тренда. Сега това ще бъде свързано и с някаква промяна на начина на живот на много американци. То е неизбежно. Но пък може да се види и като алтернатива на тая система, която се предлага така от неолибералните сили да се дават социални помощи, защото е много по-добре тая маса хора, вместо да живее на помощи, да работи за подобни заплати. Добре. Къде е Европа в цялата тази картинка? Защото вие споменахте Япония. Европа е объркана. Спомняме си края на 80-те, особено след кризата, петролната, рязкото покачване на цените на горивата, но възхода на Япония. Имаше даже една книга, мисля, че на Майкъл Крайтън. И много хубав филм бяха направили по нея. Изгряващото слънце. Изгряващото слънце. Беше точно за инвазията на Япония, японския капитал, обаче свързан с този японски капитал, японската корпоративна култура, мачкане на всичко по пътя, точно в този период. Япония надмина, и това се случи за първи път, нали, в историята на Съединените щати, надмина Съединените щати по производство на коли. Да не говорим, че те изнасяше основно в ефективно Съединените щати. Подобна картинка. Тогава обаче и Западна Европа се появи като много крупен износител за Съединените щати. Германските концерни също изнасяха коли като стойствията. И защо го припомняме това нещо? Хубаво, но тогава Япония все пак не е с мащабите на Китай. Япония все пак стана демократична страна, с демократични институции и всичко останало. Да не говорим за Западна Германия, която поред причини още си е зависима от щатите. Вече обединена. Китай обаче. Ситуацията с Китай е различна. На първо място факта, че Япония е все пак след Втората световна война една американофилска страна. Тя е приятелска страна, така да се каже, за САЩ. Отделно това, Япония е страна на технологиите, на иновациите в технологиите, докато производството в Китай поне доскоро беше, така да се каже, имитиращо. То не беше, там нямаше научен развой, нямаше иновации. И това, което виждаме обаче в последните години, че Си Цзипин се опитва и до някъде така успява в много отношения да превърне Китай в страна, която е водач на иновациите в света, която развива. Следите ли броя на патентите, които се издават? Ами знам, че са доста. Със сигурност са повече от тези в Европа. В Китай да, ама проблемът е, че последните данни показват, че надминават сега, доколко тези патенти са, защото бройка и реален резултат е друго. Ама надминават и тези издадени в Съединените щати.
Та, хайде да се върнем за Европа. Какво се случва с Европа тогава? Щатите май се опитват да си запазят водещото място в конкуренция с Китай. Китайската икономика, между другото, също изпитва много сериозни вътрешни проблеми, но това е друга тема. Европа? Това, което се случва в Европа е, че имаме един така политически елит в повечето държави, в почти всички даже, който е така се е пуснал по течението, разчита на Америка да го пази, когато, нали, една част от американските гласоподаватели, то значима, каже в лицето на американския президент Доналд Тръмп, че не иска САЩ да плаща сметката за всичко това. Тук новината се отразява, че едва ли не Америка излиза на нож срещу нас. Това не е точно така, както се представя. Ние тук имаме един елит, който, така се каже, просто си е създал едни синекурни длъжности и се опитва просто да крета, без да инвестира в нищо по-различно от основния процес на евроинтеграция, който беше там свободното движение на млади хора. Но това, което виждаме, че нямаме добре подготвени армии, нямаме научни иновации. Е, как бе, чакайте, има цели огромни програми, сега го прокламират и в Европейската комисия, Европейския парламент. Еди, какви си специални програми, специални комисари за иновациите, технологичния възход и прочее. И както се иновираме, когато ние влизахме в Европейския съюз, икономиката, вярно, че тогава и Великобритания беше вътре, но икономиката на Европа тогава, не само на еврозоната, на цяла, нали, на Европейския съюз, тогава дори някои пресметаха с мъничко над тази на Съединените щати. Брутен вътрешен продукт. Сега знаете ли колко е? Изостава от американския съюз. 60 и няколко процента от... Да, по-малко от половината. Не, повече от половината за сега. Ами, работата е там, че тия неща с иновациите и с икономическия растеж, те не стават с комисари. Те стават с... Сериозно? Ако сложим комисар по иновациите, няма ли да реши проблема? А комисар по интеграцията, няма ли да интегрира всичките те, които идват в Европа и всичките те да плесем с ръце? Исторически опит показва, че няма. Има едни принципи, които са открити точно в Европа. През Просвещението това са свободния пазар, малката държава, нали, малката, но така добре стегната в отбранително отношение. Предприемачеството, малкият бизнес, тия неща в Европа изчезват. И то на Запад са изчезнали повече, отколкото в България в победа, т.е. в западноевропейските страни. Я да ви питам, за колко големи иноватори, такива, които да са този мащаб, да са разтърсили нещата, от Европа си спомняте през последните 20 или 30 години? Не се сещам за нито един. Може би има, но не се сещам. Ето, в Америка, да кажем, имат Мъск. И не само. И тази не само. Те и другите, които, ако щеш, това е прословутия Бил Гейтс, дето ни чипира, нали... Да, добре. Това е предходно поколение, но да, също... Предходно поколение, ама, нали, през последните 30-те на години се развиват големите успехи. И Питър Тил, и Джеф Безос. Да. Това е, че всички тези хора... Стив Джобс. Всички тези хора са имали някаква помощ от американската държава, но преди всичко са били на свободния пазар. Така че ето какво нямаме в Европа, явно. Искате ли да приключим този разговор? Този разговор с едно волно разсъждение. Нобелови лауреати сега получиха Нобелова награда, общо взето на разсъждение по тема защо се провалят държавите и нациите. Имаше една такава книга защо се провалят нациите, впрочем. Но като говорим за загнилите Съединени щати, които загиват, защо според вас се получава така разлика между... Айде, ще вземем 4 страни. Всичките в Америка. Съединените американски щати. Най-рано освободилата се от колониална зависимост, след войната за независимост. Това е края на 19-18 век. Канада. Тя се освобождава от колониална зависимост и продължава да бъде доминион чак до след Втората световна война. Но официално става, нали, достатъчно независима 1901 година. При това се е чиста колония британска.
Мексико. Мексико се освобождава от колониалната зависимост на Испания 1800, ще сбъркам се, 11-та или 14-та или някъде там. 30-те на години са щатите. Бразилия освобождава се след всъщност Наполеоновите войни, когато разделят се, даже от начало имат император, той е император, е сина на португалския крал, както и да е. Но тя също от началото на 19 век на практика е свободна страна. И сега как се случи така, че са толкова богати щатите, после и Канада стават? А в Мексико и Бразилия наркокартели, фавели, престрелки и икономика, която въпреки огромните инвестиции, специално за Мексика, от Съединените щати, нещо. Ами институциите. Значи има много неща в една държава. И народопсихология, нали, Монтескьо даже казва климата, че е важен. Но нещо, което универсално са институциите. На първо място съда да е силен и независим. Но също така трябва да има и нещо, което го говорихме така доскоро в нашето общество, така нареченото гражданско общество. Това означава да има една добре развита средна класа, която да си знае интереса, да осигурява, дори ако щете да има частни училища, които да са достъпни чрез стипендии за по-широк кръг от хора. Така че наличието на институции и то на много различни така институции, които се държат в шах една друга, предполага една държава да има някакво развитие, да има баланс на силите, който да не позволява на дори ако щете и на олигархия, защото като говорим за наркокартели, със сигурност това не е нещо, което е така появило се от въздуха, това е нещо, което съществува с протекция винаги на някакви части от държавата. Добре. Интересно е наистина, защото тук даже не може по никакъв расов признак да ги сравняваш. Нали, ако говорим за някакви раси и така нататък, в щатите има доста, нали, и афроамериканци, ще ги наричам така много културно, и европейски, нали, потомци, нали, белите американци, и испаноговорящи дошли от Южна Америка, но същото е и в Бразилия, да кажем. Щатите обаче се разминават без диктатурите, разминават се без фавелите, имат обаче гангстери и гангстерски войни и те. Успяват да ги преодолеят за няколко години обаче. А в Бразилия... Ами, щатите като държава имат и нещо, което е много любопитно. Нали всички знаем, те са основани от пуританите, нали, които са дошли от Европа, от Англия, от Холандия. Тези хора първо са силно набожни, ама много набожни, и то в така някакъв по-практичен смисъл, нали, не в някаква мистика да изпадат, за тях религията... Мексиканците също са набожни, поне така се знае. Аз в Мексико не съм ходил през вас. Факт е, но ето това е една разлика в религиите, защото католическата религия, тя, нали, казвам го с цялата симпатия към католическия свят, тя е една по-феодална религия. Докато религията на пуританите е била такава, че те, всеки от тях вкъщи си има копия от Библията и си чете. И това нещо създава едно население, което е грамотно, защото тия хора четат книга, така се каже, всеки ден или през ден. И от тая грамотност вече те могат да стъпат на едно ниво, което ги отличава от хората, които не четат книга всеки ден. Независимо коя тая книга, пък Библията още по-хубаво. И какво е изразва, че готовността на обществото да изгради на самото общество, да изгради и да защитава свои някакви ясни принципи, как биха могли да живеят заедно, някакви принципи на законност, които се въплащават в институции, и тези институции понякога с проскърцване, понякога с грешки, говорихме за гангстерите в мафията в щатите, но общо взето работят, както и в Канада. Икономиката е следствие на културата, в крайна сметка, не обратното. Така че, когато имаме една култура, която е така зададена, че да произвежда хора, които са достойни, които са принципни, то икономиката рано или късно ще е за тик-така по-добре, отколкото е била в миналото. Добре. Тома Петров, редактор в Консерватор, в коментар.
и разговор в дискусионно студио. Благодаря ви за това участие. Аз също благодаря.